Здравейте! Аз днес ще ви покажа как да си изтеглите CSGO. Това вече да съм инсталирал. Сега ще се влезе. И сега виждате, това е втория епизод как да си теглите CSGO. Сега гледайте. Ето вижте я. Ето е тук. Натискате продължи. Ето я. Сега натискате изпълни. Ето я. Инсталира се. Абе, какво само ми пишете, бе? Какво само ми пишете, бе? Накрая... Абе, какво само ми пишете, бе? Махни, бе. Какво да? Не знам какво означава да. Кажи да или не. От сега повече няма да им пише на тя. Да, само да. Те, бе. Не сложим слушалки е тук. Аре, бе, колко време това се инсталира. Половин час или два? Половин час или два? В тази CS може да си теглите, може да играете онлайн. Ето я, натискате Next. Ето в C-диск. Ето го. Pause. Отваря това. И става Next. Ето тук са се инсталира напълно. И после ще играя един-два рунда да ви покажа дали лаги или не. Според мен няма да лаги. Да бе, баце, гледай колко бавно. Това ако не заради утре, ще го гледа още на 4%. Сега е свързан. Ето, тогава ще отворя това. Така ще укори сега. А тъпото много. Мали, чекай. Чекай. Така ще укори. Много 10% бе, баки болева. Но, това бързо спочва. До тогава ще гледаме. Тогава спра клипчето за малко. Само за малко. Не, няма. Още 7 минути ми остава до клипчето, защото тази камера снима до 10 минути. Това гледам. Да бързо. Но няма шанс като бързо. И ето, инсталира се бързо. Искам да натисна Next, но то не дава. Още е на 17%. Ето. Поне 10 минути трябва, за това че така ще укорих се каза, а да потомага, що бъде. Така трябва да си пуснем телевизия. То без телевизия не може. А чакай да видя колко са се абонирани от вас. И кои са се абонирали. Аре, бе, майката дева. 30% хакери.
Аре, карай. И още се тегли. Аз за клипчето ще го спра да не ви преснява. Както виждате, вече на 55%, вече е на 60%, на 66%. И както виждате, вече на 95%. След сигурно една минутка е готово. Ето, гледайте. Ето го след някъде половин секунда, някъде и сме готови. Със. Даже сега ще свали иконка. То сега сваля иконка, се инсталира. И като вече изтеглим играта и Finish line, bitches! Хау! Motherfucker. Ето я. Влизате в тея. Ето я. Вижте я. Ето я. Ето я. Плес, казвам. Гризли. English. Няма друго. Версия. Upgrade. Play. Така. Play. Натискате да. Задължително да. Сега зареждам CSGO. И мисля, чакайте докато се включи играта. Ето, сега се включва. Просто бавно зарежда. Ето го е Тед Гризли. Ето го. Ето. Ето. И с всички ракове. Ето, само с ботове може да играете. Да съм ви помогнал. Благодаря ви, че гледахте. И това ще бъде всичко за този епизод. Чао!